Вероятно всички знаят за вредата на захарта за здравето. Въпреки това, малцина осъзнават, че съществуват продукти, които са дори по-опасни от захарта. Най-страшното е, че те са част от ежедневния хранителен режим на значителна част от световното население. Легендарният кардиолог Лео Бакери, провел над 10 000 успешни операции на сърцето в своята кариера, разкрива 6 продукта, които вредят на организма повече от захарта и са причина за около 65% от случаите на инфаркт. Какви са тези продукти? Ще разберете сега. Останете с нас до края, защото дори една малка промяна в хранителния режим може да направи разликата между здравето и болестта. Какво масло използвате за готвене? Ако това е растително масло, което не е преминало хидрогениране, то на пръв поглед изглежда безобидно. Но ето едно важно предупреждение. Тези масла представляват сериозна опасност за сърцето. При нагряване на високи температури, например при приготвяне на пържени картофи, закуски или панирани храни, те отделят вредни съединения, включително свободни радикали и трансмазнини. Тези вещества увреждат артериите, усилват възпалителните процеси в организма и увеличават риска от сърдечно-съдови заболявания като хипертония, инфаркт и инсулт. Не само популярните соеви и царевични масла са проблем. Често растителните масла се крият в преработени храни като готови сосове, майонези, подправки, сладкиши и дори в продукти, които изглеждат здравословни, например зърнени блокчета. Номер 2. Маргарин. Маргаринът дълго време е рекламиран като по-здравословна алтернатива на маслото. Въпреки това, малко хора знаят, че много видове маргарин все още съдържат трансмазнини, които са изключително опасни за сърцето. Те не само повишават нивото на лошия холестерол, но и понижават нивото на добрия холестерол, увреждайки артериите и причинявайки сериозни проблеми като инфаркт и инсулт. Изследване на Американската кардиологична асоциация показва, че трансмазнините са свързани с 20% по-висок риск от сърдечно-съдови заболявания и увеличават смъртността от исхемична болест на сърцето. Номер 3. Сирене чедър. Когато пациентите посещават доктор Бакери, той често ги пита какво сирене консумират. За негова изненада, най-популярното е чедърът, който представлява истинска отрова за сърцето. Само 2 парчета от това сирене съдържат около 20% от дневната норма мазнини, препоръчвана за балансирана диета. Излишъкът на мазнини допринася за повишаване нивата на холестерола, предизвиквайки натрупване на плаки в артериите. Освен това, високото съдържание на сол, което в 2 парчета може да надвиши 300 мг, повишава кръвното налягане и натоварва сърцето. Преработеният чедър често съдържа химически добавки, които допълнително увеличават рисковете за здравето, водещи до инфаркт и инсулт. Номер 4. Бял хляб. По думите на Лео, когато човек често яде бял хляб, това отваря вратата към хронични възпаления. Рафинираните въглехидрати в хляба бързо се преобразуват в захар в кръвта, принуждавайки организма да произвежда повече инсулин. Това може да доведе до натрупване на мазнини в артериите. Изследване, публикувано в Journal of Nutrition, показва, че този ефект увеличава риска от сърдечно-съдови заболявания с 30% в дългосрочен план. Номер 5. Преработено месо. Ако все още консумирате преработени меса като колбаси, бекон и салами, вероятно не знаете как се произвеждат тези продукти. Те се правят от нискокачествени парчета месо, смесени с мазнини, големи количества сол и консерванти, чието имена трудно се произнасят. За да удължат срока на годност и да придадат атрактивен вкус, тези продукти преминават през индустриални процеси като смилане, смесване и дори изкуствено опушване. Това изглежда практично, но проблемът е, че тази смес може да бъде първата стъпка към развитието на различни видове рак и не само. Световната здравна организация вече предупреди, че консумацията на преработени меса увеличава риска от сърдечно-съдови заболявания и хипертония. Номер 6. Газирани напитки. Изследване, публикувано в British Medical Journal, в което участват над 100 000 души, показва, че редовната консумация на газирани напитки е свързана с 18% по-висок риск от диабет тип 2. Това не е всичко. Друго изследване, проведено от Харвард, показва, че хора, които консумират по една газирана напитка на ден, могат да натрупат около 7 кг за една година поради празните калории и стимулирането на апетита.
Вредата не е само от сладките газирани напитки. Лео подчертава, че пациентите му често заявяват, че пият диетични газирани напитки, но това също е голяма грешка. Изкуствените подсладители оказват огромно влияние върху метаболизма, объркват сигналите за ситост и увеличават апетита, което от своя страна води до покачване на теглото и повишен риск от сърдечно-съдови заболявания с 20%. Лео също споделя здравословни навици и продукти, които той самият използва, за да поддържа своята професионална активност дори след 80-годишна възраст. Закуската е основата на деня. Организмът, който дълго време не е получавал хранителни вещества, се нуждае от енергия за работа. Лео препоръчва закуска, включваща яйца, гръцки йогурт и плодове. Яйцата са богати на протеини и витамини, необходими за мускулите и мозъка. Гръцкият йогурт подпомага храносмилането чрез пробиотици, а плодове като ябълки и червени боровинки осигуряват витамини и енергия без резки скокове в нивата на захар. Обядът трябва да включва постен белтък, например пиле или риба, приготвени без масло, кафяв ориз и зеленчукова салата. Това осигурява енергия без усещане за тежест. Вместо сладкиши, Лео избира тъмен шоколад, който подобрява здравето на сърцето и настроението. За следобедна закуска той препоръчва суроватка от кисело мляко като източник на протеин, пробиотици и калций, който подпомага червата, укрепва костите и помага за концентрация. Вечерята трябва да включва мазна риба, богата на омега-3 масни киселини, бобови култури и листни зеленчуци. Това намалява възпаленията, регулира холестерола и осигурява антиоксиданти. Ястието може да бъде допълнено с ядки, авокадо и зехтин за полезни мазнини. Лео съветва вечерята да бъде не по-късно от 2 часа преди сън за по-добро качество на съня. Главните принципи на Лео включват пиене на повече вода, отказ от пушене и избягване на алкохол, за да се защити организмът от вреда. Ежедневните разходки от 30 минути и участието в социални активности подпомагат физическото и емоционалното здраве. Той също така смята за важно всекидневно изразяване на благодарност, което подобрява настроението, намалява стреса и укрепва взаимоотношенията. Навици като движение, благодарност и правилно хранене помагат на Лео да поддържа енергията, здравето и радостта от живота. Ако това съдържание ви е било полезно, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, за да получавате още ценна информация за вашето здраве. Харесайте, споделете с приятели и оставете коментар долу. Ще се радваме да чуем вашето мнение. Нека се грижим заедно за сърцето и тялото си.